Новото контрапредложение от страна на ГЕРБ е за пропорционално разпределение на министрите с ППДБ на базата на електоралната тежест. Две седмици ги чаках да се напопътуват. И доколкото разбираме, никакъв резултат от тези пътувания. Така че ние за разлика от тях обмисляме всяка дума, всяко изречение и си го представяме как би изглеждало на практика. А не е документ, който се пише на коляно като при тях, за да отразява само щенията на една или друга партия. Това не е меморандум, защото меморандум малко като на Джеб Корп ми излиза. А коалиционно споразумение е такова, което се прави в целия Европейски съюз, защото на много места има подобни мнозинства от партии, които не се понасят, но трябва да управляват заедно. А според премиера Денков, предложението на ГЕРБ променя радикално набелязаните от тях приоритети. Вместо да продължим с усилията за реформи, фокусът се поставя върху министерски кресла и борба за постове. Заявявам ясно, че не приемаме такава подмяна на приоритетите. Нека да изпълним задачите, така както са поставени и при условията, които договорихме с ГЕРБ преди 9 месеца. Едва след като извървим набелязания път за борба с корупцията и реформа в правосъдната система през следващите няколко месеца, след това сме готови да обсъдим с ГЕРБ как да продължим напред. Съпредседателят на ППДБ за пореден път се заинати, повтаряйки мантрата за реформите, регулаторите и постигнатото до момента. Ние не искаме 50 на 50 в регулаторите. Искаме 100% независими регулатори. За министрите. Няма да говорим за никакви министри. Докато не видим, че ГЕРБ са готови с нас да направят крачката напред за реалната реформа в регулаторите. Ако видим, че в документа, който те ни предлагат, описват ясно как тези регулатори ще бъдат сменени. Но така, че всички да се чувстваме, че тези регулатори ще бъдат независими, това вече е една голяма стъпка напред. Ние казваме много ясно, време е да запретнем ръкавите, време е да видим как реалните реформи ще продължат, защото ние не се казваме продължаваме управлението. Ние се казваме продължаваме промяната. От парламентарната група на ГЕРБ-СДС пък настояха за подписване на коалиционното споразумение и заявиха, че не приемат непрекъснатото неглижиране от страна на ППДБ на факта, че са първа политическа сила.